Колекционерите на тела мечтаят за светици. Мъже с наети коли и купено самочувствие, които оглеждат залата като хищници. Те сменят адреси, консумират тела на конвейер и си плащат за временно внимание. Масовката ги мисли за лидери, но ако погледнеш зад кулисите, ще видиш просто оплашени празни момчета, които строят егото си върху бройки, защото характерът им няма стойност. И тук идва най-голямото лицемерие. След като е преминал през леглата на половин град, същия този мъж изведнъж слага маската на моралист. Той сяда в луксозен ресторант и започва да търси непокътнатото. Не иска момиче от нощния хаос. Иска момичето, което никога не би му дало шанс. Чуваш ли абсурда? Мъжът с най-изцапаното минало има претенции за най-чистото бъдеще. Но не вярвай на красивите му жестове, на скъпите вечери или на обещанията. Това не е любов от пръв поглед. Това е чист лов на трофей. Психологията за този избор е жестока. Той не я избира, за да я пази. Той я избира, защото неговата собствена празнота не може да понесе нейното съвършенство. Най-мръсният в стаята иска най-чистата, не за да я обича, а за да я пречупи, за да я вкара в леглото си, да свали високия и стандарт до своето кално ниво и да си докаже, че и тя е като останалите. Защото собственото му дъно изглежда по-малко жалко, когато успее да свали и нея до своето ниво. Но накрая филмът свършва по един и същ начин. Колекционерът на тела винаги остава заобиколен от хора, които никога не е искал и неспособен да задържи жената, която винаги е искал. Методът Аура.